Аллилуйя. Записать ты? Да. Смотришь на пилемах и салтом. Смотришь на пилемах. На пилеспорте, типа, смотришь. А у нас даже нет глупого голоса. Сейчас пойду голову тугу запекай. А, это как-нибудь плохо. Ангрис, ангрис. Запис. Ну-ка. На это кажется, что он в ангрис. Ну-ка. Эх, а уж ты сначала тут рулился на мэрих. Или можешь давно молишь, сейчас записывался. Чё, Питер? У него там. Вот эта шапка. Пфф, там покемоны какие-то. Май наближало селище. Ну, фэна парси. Не надо, я думаю, припадком. Грух. Даже все забило. Ох, даже страшно. Ну, кулишь ему.
Нищо не ми стана даже. Опа! Отлично. А? Къде? А? Ти пък оттам ли бе? Баба Яга. Вече май се стъмнява. Това на кожа в вода. Никой, защо? Не, нищо, всичко се е наред. Чакай, да попаднат пещерата е тъмно. Ели ти като беше малка, казваше ли вместо пещера, пещера? И що? Тук са трябва да изкупая и такива камъни, за да мога да се покача нагоре, но вместо да хъбя такива. Къде е тук само обични? Но няма да не мисля никой. Вече започва да се стъмнява. Джимре. Ну, зомби ли бе, типак? Даже малко. Колко зомбите ще има, бе? Елеп. Не, ти пък са, не си нали ще идват много зомбита. Зомби селяци. Това те наближава селище. Но в тази три се ляка.
Трябва да бягам. Ендермен! Надявам се да не ме хвана. Храна, храна. Нищо не виждам напро. Толкова съм страхлив, че не мога да повярвам. Ще ти имаш ли меч? Имам, но съм прекалено слаб. Даже сега скелет ме нападна. Трябва в гората вече да отивам. Не може. Толкова е страшно, че не мога сега да повярвам. Не съм трябва сега да бягам. Къде е луната? Ето е къде. Еф, ето тук има зомби. Оф, запаки. Супер ли беше нужно и да има скелет? Те скелети са много гадни. Оф, мистер гейминг. Не е съна много страшно. Нищо не виждам направо. Едва не виждам. И за какво ми е дана тази зелка? На мен не ми така. Лудия Дейв ли? Да. Какво такова? О, в сапа има там подсказана и таки. Не е слушчета. Много, много опасно. Кога вече ще почва да става светло? Тук това направо не мога да преживея. Ей, сега, тати. Мистер Бест. Мистер Пингви. Да? Тук е и сега. Трябва да се скрия. Мистер Пингви. Тук се във водата по-трудно. Не. Тук съм с паяк, зомби. Абък на мен малко здраво ми остава. Най-после.
тук по-добре.